Щом възлюбиш Бог, ще свидетелстваш за Него. Ще си свидетел Негов чак тогава. Едва така ще си благословен от Бог. Обещаното ти ще получиш. На Бог доверените го обичат. Обичай ги и Той, дели с тях благослови. Само тези люди ще са вечно живи. Под Неговата грижа и защита. Възлюбените от Бог се скитат свободно и света. Те, що свидетелстват за Бог, вселената ще прекусят. Бог обича тези хора, Той им дава благослов и ще живеят в светлината Му за вечни времена. Който Бог истински обича, е отдаден на Божието дело и свидетелства. И без отпор ще ходи по земята, да я владей народа Божий Той да води. Възлюбените в Бог се скитат свободно и света. Те, що свидетелстват за Бог, вселената ще прекусят. Бог обича тези хора, Той им дава благослов и ще живеят в светлината Му за вечни времена. Те сдружават се по целият свят, с езици различни са и свят различен, но живот им е собствен смисъл. Обичат сърцето си Бог, свидетелстват за Бог, като един с решимост и един копнеш. Възлюбените Бог се скитат свободно и света. Те, що свидетелстват за Бог, вселената ще прекусят. Бог обича тези хора и Той ще им дава благослов и ще живеят светлината Му за вечни времена. Амин. Слава на всемогъщия Бог.